Айде готови! Айде готови! Добре забравени стари хубави упражнения. Следната работа, почвай! Давай, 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 давай! Почвай! Не дейте да лазите като някои мечки! Минавайте бързо! Добре, Радо! Смяна! Давай другия! Давай, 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 давай по-бързичко! Давай малко по-сериозно! Добре. Последни секунди, давай! Последни секунди! Време започвай! Без да си хващате ръцете и без да се дърпате, имаш право само да буташ. Давай, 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 давай! По раменете и по ръцете, давай! Добре, давай! Другия стои и чака. Без да се подпира на земята, без да се изправя. Всяко подпиране и докосване на земята са пет лицеви опори. Давай! Давай, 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 давай! Другия стои и чака. Добре. Оп, време! Чакай! Кой е казал, че ще почивате? Лягай долу за коремна преса. Лягай, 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 лягай! Дигай краката горе на 45 градуса. 45 градуса. Почвай да правиш осмици. Осмици. Давай, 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 давай. Кръгове, само кръгове сега. Само кръгове в едната посока. В едната посока. Радо, свали краката по-ниско долу. Сменяме посоката на кръговете. Сменяме посоката. Ножица! Ножица! Почвай, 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 почвай. Кръстоска на краката. Единия отгоре, другия отгоре. Единия отгоре. 3, 2, 1. Добре, достатъчно. Лягай по корем. Лягай по корем. Таза долу на земята. Лекичко повдигаш се на ръце и изплъваш. Таза... Не, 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 не. Таза долу на земята. Краката също. Подпираш се с ръцете и си повдигаш горната част на тялото. А, така, да разпънеш. Да разпънеш, да. Добре. Айде сега, лягай пак долу по корем, почвай за кръс. Коремите, давай, за кръс, давай. Давай, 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 давай. Добре, достатъчно, това е.